Здравейте! Как сте днес? Бих искала да ви споделя днес повече за зелена енергия и мака енергия, които може да ползвате като алтернатива на многото кафета на ден и енергийните напитки, тъй като енергийните напитки имат определено много вреди за нашия организъм. Но понякога се налага бърза енергия, защото не сме спали или имали сме проблеми, много претоварено ни е ежедневието или работата. И понякога се налага допълнителен стимул от дали ще многото кафета или от енергийната напитка. Затова ви споделям днес за два продукта, които могат да заменят тези неща. Едното е зелена енергия. Аз я ползвах, когато бях втора година по майчинство и определено с две дечица е малко по-предизвикателно. Тогава усетих осезаемо ефекта от зелената енергия и препоръчвам на всички недоспали майки и хора, които имат нужда от които ежедневно правят физическа дейност. И ще им подейства много добре, когато се вземат 2-4 капсулки всеки ден, дори при толкова малко количество, ефекта го има. И втория продукт, който е мака енергия, тя е естествен адаптоген и ти дава или енергия, или те успокоява в зависимост от това какво има нужда от тялото ти в този момент. Нито един от продуктите не ме е пренавивал, честно казано. Зелената енергия определено ми даде тонус, когато имах нужда от него и аз ежедневно като цяло си приемам. Мака енергията може и да те успокои в зависимост от това какво има нужда от твоето тяло, затова се казва адаптоген. И мака енергията също има има предимства за това, че спомага за хормоналния баланс, за проблеми с забременяване от двамата родители, така че има си своите предимства, но конкретно за енергията една лъжичка от 5 мл на ден, може би 2 пъти също може да си взимате. Супер добра е като алтернатива и е абсолютно органична и изцяло натурален продукт. Тази месец е и на промоция даже. Хубав ден ви желая. Ако имате въпроси, насреща съм, пишете ми, коментирайте поста. Насреща съм. Хубав ден!